Нови разкрития на така наречените панамски досиета сочат, че укриването на доходи и данъци от известни личности продължава. Това става ясно от публикация в германски медии, участвали в журналистическото разследване на Международния консорциум на разследващите журналисти. Капитанът на аржентинския национален отбор по футбол Лионел Меси беше неприятно изненадан преди втория си матч на световното в Русия срещу хърватите. Преди две години разследването панамски досиета показа, че аржентинската футболна звезда притежава подставена фирма, чрез която укрива доходите си, но то отрече тя да функционира. Последното журналистическо разследване обаче са цитирани финансовите контролни органи в Панама, според които фирмата му извършва съмнителни сделки. Това проличава и от над 1 милион нови документи на скандалната адвокатска кантора Мосак Фонсека, които са предадени на международната мрежа разследващи журналисти. Потърсен за коментар, адвокатът на Меси отрека всякакви нелегални действия на футболната звезда. Адвокатската кантора Мосак Фонсека отказва всякакъв коментар по новите разкрития. Те изваждат на повърхността и данни за руски олигарси, политици, престъпници и богаташи, които чрез фирми пощенски кутии укриват доходи и перат пари. Срещу закрита тази пролет кантора и нейни клиенти има започнати близо 150 разследвания, проверки от одитори и проверки в близо 80 държави.